Над 2000 русенци отново останаха без парно за неопределено време. Подробностите след малко в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Николай Ангелов. Отново дървена ваканция за 4 русенски училища. Зрелищна катастрофа днес на Борисова. Пореден ден опашки на Дунав мост. Русенските квартали Цюр, Мидия, Енос и Родина отново останаха без парно заради авария пред блок Гребенец. Живеещият в района разказва, че още в събота сутринта отвореният през миналата седмица трап се е пълнил с гореща вода, а пожарникари са сипвали сняг, за да намалят топлината на бликащата вода. Заради спукването на същият магистрален тръбопровод, на 14 януари жителите на третия квартал в продължение на 5 дни нямаха парно и топла вода. Пробивът този път е на същото място, малко по-встрани. Реално ремонтът на въпросните тръби, които втора седмица създават проблеми на абонатите на топлофикация, е правен преди около 10 години. Не е изключено тогава да са били използвани некачествени материали, за да се стига до сегашната ситуация, коментираха клиенти. Те недоумяват как е възможно да става един и същ пробив на едно и също място. Това е втората авария на улица Чипровци. Над 2000 души отново останаха безпарно. Освен че захранва няколко квартала, спуканият трубопровод осигурява отопление на 4 училища и 3 детски градини. Днес училищата отново са в дървена ваканция, а в едната детска градина отопляват на ток помещенията. Едва днес преди обед проблемното място по трубопровода е било открито, каза пред екипа ни директорът на дружеството Севдалин Желев. Той изрази надежда, че новата тръба ще бъде подменена до утре вечерта. От дружеството уточниха, че изтеклата вода ще бъде за тяхна сметка, а не на абонатите. Пети ден продължава дървената ваканция в 4 училища заради авария на топлофикация. Затворени за децата днес останаха основните училища Олимпи Панов и Ангел Кънчев, средното Йордан Йовков и гимназията по речно корабостроение и корабоплаване. За пореден ден класните стаи на основно училище Олимпи Панов останаха празни. Заради поредната авария на топлофикация в училище Олимпи Панов отново няма отопление. Родители и педагози пък вече се притесняват как децата ще завършат първия срок, който приключва на 4 февруари. Значи, моите колеги съвсем съвестно и отговорно са преструктурирали учебното съдържание, така че нищо от учебните програми да не се изпусне. Но, разбира се, има изисквания за определен брой оценки, които трябва да получат учениците. Ще се опитаме да се справим, но разбира се, че това най-много ще се отрази на учениците, които ще трябва в един час да усвояват двойно по обем знания. От училището изразиха готовността си да съкратят междусрочната ваканция, за да наваксат с пропуснатия материал. Днес в късния следобед от прес-центъра на общината съобщиха, че за основните училища Ангел Кънчев и Олимпи Панов, средното Йордан Йовков и професионалната гимназия по речно корабостроене утре отново ще бъде неучебен ден заради липсата на парно. Държавната и частната болници в Русе постигнаха споразумение помежду си за използването на помещенията от частната Медикакор. Договорът е бил подписан със знанието и разрешението на здравния министър в оставка Петър Москов. Споразумението между двете лечебни заведения е било подписано късно в петък вечерта. Според документа, частната кардиологична болница Медикакор ще продължи да използва заеманите в момента помещения в сутерена на хирургичния блок до 2 юли. Така на практика лечебното заведение ще има достатъчно време, за да подготви нови помещения в сградата на бившата трета поликлиника, които се ремонтират в момента. Споразумението е и успокоение за пациентите от Русе и още 3 области, че няма да останат без специализирана инвазивна кардиология. От частната болница заявиха, че до тогава ще се справят с ремонта, а за да не бъдат засегнати пациентите, ще закупят още един апарат, за да не се спира работата до преместването. До напрежението се стигна в средата на миналата седмица, когато стана ясно, че частната кардиологична болница трябва да напусне помещенията си до средата на месец февруари, тъй като от тази година и държавното лечебно заведение започва да работи инвазивна кардиология. На същото становище бе и здравният министър в оставка Петър Москов, който с писмо до Общинския съвет заяви, че не може една и съща дейност да се изпълнява от 2 лечебни заведения на територията на държавната болница. Срещу това се противопоставиха и
кметът Пламен Стоилов и общинските съветници. Всичките изразиха безпокойството си, че спирането на работа на частната кардиологична болница може да постави на карта здравето и живота на близо 300 пациенти месечно. Зрелищна катастрофа на кръстовището на Борисова и Скобеля стана днес след обед. За щастие инцидентът се размина без сериозно пострадали. Катастрофата стана около 12 часа. Френски автомобил, идващ от Борисова, удари по средата на кръстовището друг френски автомобил, идващ от към Скобелев. При удара втори автомобил поднесъл, изхвърчал от пътя и се забил във витрина на заведение за бързо хранене, намиращо се на самото кръстовище, разминавайки се само на сантиметри от стълба на тролейбусите. Инцидентът стана днес по обед. Само за щастие, тук, на тротуара зад мен, е нямало пешеходци. Иначе трагедията щеше да е още по-голяма. Колата беше попиляла стъклената витрина, която ще трябва да бъде възстановена. Около 20 минути след инцидента на място пристигна екип на сектор Пътна полиция, който провери документите на двамата водачи. Заради катастрофата, движението в района на кръстовището беше силно затруднено, а тролейбусите от градския транспорт преминаваха едва-едва. За късмет, този път инцидента се размина само с материални щети. На това място често стават катастрофи. Последният инцидент стана преди месеци и беше предизвикан от пиян водач. До 15 км достигна днес опашката от товарни автомобили, които чакат вече няколко дни, за да преминат границата с Румъния. Проблемът се задълбочи в събота, когато за 3 часа системата в северната ни съседка спря да работи. Екипи на русенската полиция регулираха и днес движението на камионите в района на граничен контролно-пропускателен пункт Дунав мост. Три трасета изход работеха през целия ден, но кантарите, през които минават камионите в Румъния, са само два. Оказва се, че през последните дни дневно през Дунав мост преминават понад 1200 товарни автомобили. За пореден път регионална библиотека Любен Каравел в Русе избра свой читател на годината. Цените на читателските карти през 2017 година остават непроменени. За втора поредна година регионалната библиотека Любен Каравелов се включва в инициативата Читател на годината. Димитринка Костадинова бе отличена с приза за 2016 година. Тя е юрист по образование и докторант по търговско право в Русенския университет Ангел Кънчев. Напълно заслужено, Димитринка е най-четящият посетител, тъй като през изминалата година е заела 237 книги. Направили сме и една любопитна статистика за нашите читатели. Така, например, 12-годишната възпитаничка на средно училище Христо Ботев в Русе, Никол Данева, е най-четящото дете на Русенската библиотека, а най-малкият читател на библиотеката през изминалата година е 7-месечният Дамян Делев. Той, разбира се, идвал с мама и тати. Те са му вземали книжки с картинки, които те четат, разбира се. А най-възрастният ни читател е Свобода Иванова на 93 години. Най-четените автори за 2016 година са Даниел Стил, Нора Робъртс, Сандра Браун, Иван Вазов, Стивън Кинг и Агата Кристи. Задължителната литература не е единственият стимул за учащите да посещават библиотеката. За радост, все повече момичета и момчета четат за удоволствие. Цените на читателските карти остават както досега. 10 лева за работещи, 5 лева за студенти и ученици над 14 години. За пенсионери и безработни – 3 лева, а за читателите до 14 годишна възраст – 2 лева. Срокът на читателските карти е за една календарна година. А сега поглед към новините от страната. Възрастна жена и синът ѝ загинаха при пожар в апартамент във великотърновския квартал Бузлуджа. Останалите хора в кооперацията са били изведени невредими от домовете им. По информация на пожарната, огънят е тръгнал от печка на твърдо гориво или от неизправен отоплителен уред. Трагедията се разиграла в жилищен блок на улица Филип Симидов, номер 5. Сигналът за инцидента е бил подаден в оперативния център малко след 10 часа вечерта. Две пожарни коли се отзовали мигновено на место происшествието, но пламъците били обхванали цели апартамент. Когато огнеборците влезли в горящото жилище на първия етаж в кооперацията, телата на обитателите му вече били увъглени. Загиналите са 53-годишен мъж и възрастната му майка, която била трудно подвижна. Огнеборците успели да обезопасят сградата и съседните домове. След инцидента станало ясно, че огънят не е тръгнал от отоплителен уред или печка. Останалите обстоятелства все още се изясняват.
61-годишен мъж е третата жертва на пожар в региона през последните два дни. Овъгленото тяло на нощен пазач е било открито след пожар в фургон в покрайнините на Дебелец. Според жители на Грачето, мъжът, който пазил овощна градина, живеел във въпросния фургон. Причините за пожара се изясняват, вероятно огънят е тръгнал от печка на твърдо гориво. Великотърновските пожарникари спасиха болен и бедстващ мъж, който прекарал няколко дни в снежен капан. 58-годишният Михо Георгиев, единствен жител на Балканската махала Ивановци, бе изваден със специализирана техника от недостъпното селище. Той бе откаран в областната болница с диагноза двустранна бронхопневмония. Възрастен жител на Балканската махала Ивановци, намираща се до село Мишеморков хан, на 40 км от Велико Търново, бе превозен до общинска белодробна болница в Старопрестолния град с помощта на специализирана техника. Неотложната спасителна операция бе организирана под ръководството на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Изключително тесен, стръмен, на места имаше явяване преди 2 метра. Не може да се почисти с нормална техника и затова използвахме специализирана техника, която имаме, за да достигне до човека и да бъде откаран след това до болнищата. За щастие, след малко повече от половин час, бедстващия старец бе изведен от снежния капан невредим. Ами при такива силни снеговалежи, значи пътищата към прилежащите към Кветско наместничество Райковци села са коларски, тесни и стръмни. Видяхте сами, че без специализирана техника не може да се стига при такъв голям снеговалеж. Заради тежките зимни условия хората отрано се снабдяват с провизии за студения сезон и с необходимите лекарства, разказаха запознати. И въпреки, че местните жители са свикнали на големите снегове, споделят, че отдавна не си спомнят да е имало такава люта зима. 29-годишният Тодор Димитров от Добрич днес беше изправен на подсъдимата скамейка за смъртта на майка си, Руска Димитрова. 53-годишната жена беше обявена за общодържавно издирване в края на април 2015 година, след като съпругът ѝ съобщил в полицията, че тя е изчезнала от дома си. Тялото ѝ бе открито 8 месеца по-късно в канала на семейния гараж. Държавното обвинение поиска присъда за смърт по непредпазливост вследствие на средна телесна повреда и задържане под стража на Тодор Димитров, който е направил пълни самопризнания. На 25 април 2015 година след пререкание той блъснал майка си в гърдите. Жената политнала и ударила главата си в ръб на печка на твърдо гориво. Подсъдимият се оплашил, но я оставил на пода, като се надявал тя да се свести. След около час жената все още лежала безжизнена и Тодор решил да скрие тялото и в канала на гаража им. Скрил фактите от баща си, защото по думите на защитата изпитвал неистов страх от него. През януари 2016 година прокуратурата привлече Тодор като обвиняем за смъртта на майка си. Задържането му под стража беше съпроводено с публични протести на роднини, че върху него е оказван психически и физически тормоз в ареста. Проверка на районна прокуратура отхвърли тези обвинения, които адвокатът му припомни и днес в съдебната зала. Защитникът заяви, че единственият човек в семейството, който много е обичал и се е грижал за Руска, е нейният син. В залата днес не присъстваха дъщерите й, които са в чужбина, а бащата Пенко заяви, че няма претенции към момчето. Подчертано беше, че Тодор е с чисто съдебно минало и не е агресив. Делото днес се гледа по съкратената процедура. Обвиняемият неколкократно заяви, че съжалява за стореното. Съдът призна Тодор Димитров умишлено нанасене на лека телесна повреда на майка си, довела до смъртта й. Оправда го по първоначално повдигнатото обвинение за средна телесна повреда и постанови присъда от 3 години и 4 месеца лишаване от свобода с първоначален строг режим. Димитров ще изчака изтърпяване на наказанието под домашен арест. Присъдата подлежи на обжалване в 15-дневен срок. За проявен висок професионализъм при справяне с кризата в Хитрино, директорът на областната дирекция на МВР Шумен, старши комисар Ялчин Расим, беше награден от министър Румяна Бъчварова. Полицейският шеф приема наградата като признание за работата на целия екип. Ситуацията беше страшна. Покрай мене сгради падаха, горяха, цистерни, имаше забити в земята, сукани, релси, дим, пламъци. Пожарникарите обливаха цистерните с вода. Имаше горящи цистерни. Едва ли в България се е случвало такова нещо.
създадах необходимата организация. Първоначално отцепват района в по-малък периметър. Започват спасителните действия. Нашите колеги участваха в спасяването на пострадалите, заедно с пожарникарите, измъкваха хора под руините. Цареше една суматоха, тичаха хора, граждани, идваха при мене, казваха: в тази къща не дейте да търсите, тук няма никой, в другата има 4 живеещи, тук има 2 живеещи. Нали, насочваха, помагаха. Вдигнат е целият личен състав на крак. Тогава дойде решението за пълна евакуация и хората бяха изведени светкавично от селото. Сами си представете как едно село, близо над 700 жители, ги няма, домовете са празни, врати няма, прозорци няма. Всеки има в къщи си пари, ценности, животни. Напълно осъзнавах, че това имущество трябва да се опази, докато тече тази цялата спасителна операция. Полицаите се справят блестящо и до момента няма нито един постъпил сигнал за извършена кражба. Затова старши комисар Расим приема наградата като признание за отличната работа на целия му екип. Множество мъртви птици са открити в района на Дуранкулашко и Шабленско езера. Затова сигнализира коалиция от неправителствени организации и граждански групи под името „За да остане природа в България“. Открити са мъртви лебеди, чапли и водни кокошки. Мъртвите птици са открити на 14 януари от доброволци. По данни на местни жители обаче, те са в района от поне 2 седмици. Подадени са сигнали до институциите, но реакция не е последвала. Междувременно броят на умрелите птици се увеличава. На 19 януари граждани намират труповете на над 10 лиски водни кокошки, алармират от Българското дружество за защита на птиците. Предвид наличието на над 60 огнища на птичи грип, бездействието на властите за прибирането и унищожаването на труповете предизвиква сериозна загриженост. В момента в района на Шабленското и Дуранкулашко езера се провежда интензивен лов на патици и гъски. Много от ловците са гости от различни краища на страната, тъй като ловът е забранен на много места заради разпространението на птичия грип. Те разнасят птиците из цяла България и биха могли да разпространят заразата, казват от дружеството. Припомняме, че Министерство на земеделието и храните въведе пълна забрана на лова на диви птици в цялата страна. Седмица по-късно обаче, след плахи за протести на ловци, министър Танева отмени заповедта и въведе ограничения само в общини, където птичия грип беше първоначално установен. Животоспасяваща апаратура за новородени получи неонатологичното отделение на МБАЛ Добрич. С двата нови дихателни апарата вече няма да се налага лекарите да преценяват кое бебе по-спешно се нуждае от техниката и кое може да изчака. Новите дихателни апарати са предоставени от Министерство на здравеопазването и Норвежкия клуб, съобщи доктор Йовка Тихолова, неонатолог. Единият дихателен апарат е за обдишване на новородени, а другият апарат е за респираторна подкрепа, т.е. подпомага дишането при много малки недоносени бебенца. Без тези апарати ние не можем да работим, тъй като с тях помагаме на бебета, които се раждат без собствено дишане или при които дишането е затруднено. Тези бебенца може да са недоносени, но може и да са доносени, когато имат някакво заболяване на белите дробове. Тези апарати са животоспасяващи. До момента отделението е разполагало само с един такъв апарат. Когато се родят няколко бебенца с такива проблеми, не е необходимо да правим избор кое бебе на какъв апарат да сложим. В интензивния сектор днес бяха 5 бебенца. Две от тях са близначета от Шабла – Полина и Михаела. Принцесите им казваме, 11 дена са в кувьоз и очакваме ги да се възстановяват вече, да се ги прибера. Да са живи и здрави всички, които се грижиха за децата. И много им благодаря. Айше наблюдаваше второто си дете. Алпай е в кувьоз, тъй като е роден от патологично протекла бременност, но бързо се възстановява. Много им благодаря на всички, които се грижат за детето ми, да са живи и здрави. Пожелавам им всичко най-най-хубаво. Отделението вече няма нужда от дихателна техника, но необходимостта от кувьози е крещяща, тъй като броят на недоносените бебета всяка година нараства. Плащането на данъка върху недвижимите имоти, таксата битови отпадъци и данъка върху превозните средства за 2017 година започва от днес в община Шумен.
Данъкът за недвижимите имоти и данъкът за превозните средства може да се плати на две вноски. Първата трябва да бъде внесена до 30 юни, а втората до 31 октомври. Платилите цялата сума до 30 април ще получат 5% отстъпка. Това нещо винаги се възползвам, защото за мен е удачно. И съм доволна от това. Всяка година винаги използвам тази възможност. До 1 март собствениците на недвижимите имоти в Шумен ще получат по пощата съобщения за дължимите от тях суми за данък сгради, такса смет и МПС. Плащането може да стане на касите в отдел местни данъци и такси в сградата на общината на булевард Славянски. Работното време е от 8.30 до 18.30 без прекъсване. Не сме се ги платили, ще ги платим в срок. Като почна работа, малко по малко ще ги изчистя. Не казвам, че няма. През 2017 година няма промяна на ставките за облагане. От началото на миналата година има промяна в последователността на погасяване на вземанията. Задълженията вече се погасяват по реда на възникването им. Тоест започва се от най-старото в годините назад. Молебен на един от най-критичните пътни участъци в Ловешко иска да направи ловчанският митрополит Гаврил. Идеята е била подкрепена от областния управител Ирина Митева. Участъкът е на главния път София-Варна в района на Ловешкото село Микре. Миналата година на 22 декември там стана тежка катастрофа между автобус и лек автомобил. Инцидентът отне 3 човешки живота, а ранените бяха 13. Преди това 3 товарни автомобила катастрофираха в района, за щастие жертви нямаше. През годините обаче в района стават много инциденти с пострадали. По думите на стари ловчанли, близо до пътя е имало гробище, което е премахнато, и това може да е причина за тежките инциденти. Дунав вероятно ще се размине с Симеон Райков. Бившият играч на Локомотив Пловдив бе поискал от ръководството на русенци да го изчакат до 22 януари. В първата си контрола на лагера в Турция футболен клуб Дунав прегази 6-ти в Украина Ворскла по Отава с 5-1. Мачът се състоя на игрището на хотел Селин в турския курорт Чулакла. Дунавци поведоха още в 16-та минута от Дуспа. Тя бе отсъдена за нарушение на Ковтун от Ворскла. За топката застана русенският капитан Диан Димов и не сгреши. 1-0 за Дунав. Две минути по-късно неразбирателство между украинския капитан Владимир Чеснаков и вратаря Богдан Шуст доведе до автогол на полевия играч за 2-0. В 28-та минута бърза контратака на българите завърши с точен изстрел на Васил Шопов, който направи резултата класически. В 52-та минута от Дуспа Дегтяров намали на 3-1. Дунавци обаче бързо възстановиха преднината от 3 гола. Дебютното си попадение вкара Бирсент Карагерен. С третата Дуспа в мача за нарушение на Кунев Дунав стигна и до 5-ти гол. Попадението бе реализирано от Мирослав Будинов. Следващата си контрола по време на лагера си в Турция драконите срещат Спортул и Яш от елита на Румъния на 25 януари. Най-добрият ни тенисист Григор Димитров е на четвъртфинал на Australian Open, след като тази сутрин победи с 3-1 сета Денис Истомин. Българинът загуби първия сет с 6-2 гейма. Във втория се стигна до тайбрейк, спечелен от Димитров с 7-2. В третия сет при 5-2 българинът направи пробив и поведе с 2-1 сета. В четвъртия Григор почти не срещна съпротива от Истомин, който преди това имаше проблеми с единия си крак. На четвъртфинала ще играе срещу Давид Гофен. Една от българските легенди по вдигане на тежести Златан Ванев направи зала по штанги в Русенското спортно училище. Тя е предназначена за децата от учебното заведение, които се занимават с тежка атлетика. Повече от половин година трикратният световен и четирикратният европейски шампион по вдигане на тежести Златан Ванев е на щат в спортното училище в Русе. При него тренират 14 деца. За тях той се заема с задачата да им осигури място за подготовка. Ремонтните дейности на първия етап от залата, която разполага с 6 подиума, приключват за месец. Искам да благодаря на всички мои приятели, които ми помогнаха, на фирмите, които ми помогнаха за тая наша идея, която реализирахме. Благодаря на спортното училище за предоставеното помещение. Идеята на единственият штангист в света, световен шампион за мъже в три различни категории Ванев, е да разшири помещението, за да има място както за подрастващи, така и за по-големите ученици. Тогава залата ще бъде официално открита.
Аз съм говорил с един много голям човек, който ме направи мене шампион, който човек допренесе страшно много за моето развитие като състезател, господин Иван Абаджиев. Когато направя целия комплекс в завършен вид, лично той ще дойде да открие залата и той ще бъде почният президент на моя клуб по вдигане на тежести. Златан Ванев се надява със създадените нови условия за спорта вдигане на тежести следващата учебна година да има повече желаещи деца да тренират и от Русенското спортно училище да излязат бъдещи шампиони. Баскетболистите на Шумен паднаха отново, този път като домакини от Рилски спортист 2. Шуменци загубиха матча с 75-80. В препълнената зала Младост отборът на Шумен записа втора загуба в плейофната серия срещу Рилски спортист 2 и ще играе във втората шестица на баскетболната А-група при мъжете. Амбицията на шуменци след пасила от 29 точки в първата среща беше да запишат поне частичен успех. Гостите обаче поведоха от самото начало и не изпуснаха водачеството нито веднъж в целия двубой. Независимо от това, че домакините успяха на 2-3 пъти да намалят пасила си само до 2 точки. Решаващо се оказа присъствието на неколцина играчи от първия тим, които играят и в националната баскетбол. Лига. Центърът Денислав Вутев и гардът Адриан Секулов бяха с най-голям принос и за втория успех на Рилски спортист 2. Те завършиха съответно с 17 и 18 точки. Домакините загубиха борбата по двата коша, а в решителни моменти им изневери стрелбата. Най-резултатен за тях беше 16-годишният гард Виктор Серафимов с 20 точки. И той и съотборниците му са амбицирани да докажат, че могат повече. Всички ще излязат още по-надъхани да покажем, че мястото ни не е във втора шестица. Играещият старши тренер Янко Янков ни потърси причините за загубите другаде. Що ми в двата двубоя успяха да ни победят, значи закономерно продължават напред. Започнахме мача доста слабо, може би и това не костваше победата в днешния ден. Накрая бяхме на 2-3 точки се доближили и малко не стигна, нали, да обърнем крайния резултат. За първата шестица след плейофите се класираха още Чавдар Троян, Академик София и Вида Баскет, които надделяха съответно над Дунав Русе, Черноморе Тича 2 и Делфин Бургас. С тази информация се разделяме. Още новини от региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.